Често посланието на християнството се изопачава и невярващите са мотивирани към вяра чрез заплашване с ужасите на ада, макар адът да не е измислица. Библията показва, че посланието на Христос към грешните никога не е било послание на плашене. Точно обратното. В Лука 4 глава са цитирани думите, които Христос казал в една синагога: „Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. Прати ме да проглася освобождение на пленниците и прогледване на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господна година“. Посланието на християнството още от начало е било, а и днес трябва да бъде, послание на насърчение, просветление с истина, лишаване от заблуди и освобождаване от зависимости. Не случайно голяма част от Новия Завет са така наречените Евангелия. Думата е гръцка – евангелион, и буквално означава добра новина. Християнството е добра новина, а не панически страх. Къде обаче е мястото на ада в цялата картина на вярата? Библията използва две думи, които на български са преведени като ад. Едната дума е Шеол и е неутрална. Буквално означава гроб, подземен свят. Втората дума за ад е по-специфична. Тя е Гехена, или както е популярна на български, Геена. Финалното място за наказание на злите след деня на страшния съд. Това е място на страдания и мъки, които нямат край. Думата Гехена идва от еврейското Гехеном, което буквално означава долината Хином, една от долините, окръжаващи град Йерусалим. Ето с какво е била известна тя. Картината е наистина символична. Гехеном е била сметището на Йерусалим. Там са изхвърляли ненужни неща, отпадъци. Символът е повече от ясен. Ако човек допусне да отиде в ада, все едно, че е третирал живота си като нищо и го е захвърлил на бунището. Долината Хином е и място, където са били изгарени карантиите и турта на животните, жертвани в Соломоновия храм. Стария завет изключително подробно посочва кои части на овцете и говедата са изгарени на Божия олтар. Димът от тези отбрани части се изчитал за благоухание пред Бога. Човек, насочил се към ада, пропуска да направи живота си приятно благоухание. Точно обратно. Примерът, който дава, е като купчина ненужна тор, от която всеки извръща лице. И най-накрая, долината Хином е била място за потресаващи жертвоприношения. Там са били изгарени деца в култ към езическо божество, наречено Молох. В цялата Библия Бог се отнася с изключителен гняв към подобно унищожаване на млад човешки живот. И ето го отново символът. Човек, който не бяга от греха и ада, се подлага на риск да не изживее годините си в пълнота. Рискува живота му да бъде прекъснат млад. Точно както се е случвало на жертваните за Молох деца. И това е нещо, което Бог със сигурност не желае. Картината на ада, на огнената Геена, има за цел да фокусира неспасения човек да помисли внимателно за живота си. И да, тази картина може да породи страх. Но ето къде е Евангелието. Тоест, добрата новина в случая. Библията казва, че страхът от Бога е основа на всяка мъдрост. Човек не може да бъде мъдър, ако не разбира, че някъде по пътя на изборите си ще се сблъска с техните последици. И адът е една възможна последица.